Флорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фулклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ят Световен шампионат по фулклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фулклора. И през 2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-то издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! To make world a better place to live, we need to unite all together. This won't be possible without peace and love. What we perform is a little step in doing so, to the world full of peace and love.